Здравейте хора, добре дошли в този нов клип. Думай, то не е фейлне. Фейлнах да каща един клип, там направих доста неща. Жалко. Вижте, златна 2 съм. Златна 1, там са много силни 2000 показатели, аз там не мога да се меря вече. И ме свалих от тях и вече съм златна 2. Така. Искам да покажа нещо. Има и апдейти. Ще само да пиша. Ето това го писа. Добре. Да покажам. Добре. Така, показателите беше 600, вече е 1700. Напишете долу в описанието вече. Долу в коментарите, долу в коментарите дали са добре вече показатели. Така. Ето го този Симон. На него писах. Той също снима, ако искате се абонирате за него. Защото е доста силни показатели за това ниво. Ще има линк в описанието за канала му. Абонирайте се. Ако искате, вече нещо казвам. Има апдейти на скривалищата. Основно ден. Така, тъй че хубаво е това. Вижте, тук вижте колко награди получих, така от нищо без да правя. Значи ще получите така и вие от днешния апдейт. Енергия, тренировки, енергия. Така и ще имате доста енергия, но аз за сега не съм ги, защото не мисля, че ми трябва и ще успея да ги използвам всичко наведнъж. Тук мисля да почти готова. Добре, тук дигам само за сега живота. Добре, сега да покажа. Този Йорса. Да съм го прочела правилно. Виж какво ми е написано. За да дърам много голям фен съм. Ти много ме кефят твоите видеа. И тук написал он. Ме радва това. Така да покажа герой. Мали. Много съм тъп. Забравя да покажа героя. Добре. Героя, да видите. Кой е? Вижте, много е силен. Просто не знам как ги постигнал тия показатели за това ниво. Аз не съм можал да ги постигна. Естествено, аз сега съм по-силен от него, но все пак той е много силен за това ниво. На 60-то ниво съм 64-то, по-точно да кажа, защото така. Съм бил 700 най-много показатели, което ми е било издържливостта и интелекта. Друго не ми е било толкова силно, колкото на него. Тъй, че е брал на него на печалбата. И Браун. Пише, че е почел този месец да играе. Пише, че ми е фен. Също нещо, което трябваше да покажа сега от новия апдейт, който може да правите. И сега ще го показвам да свърши тази мисия. Казах ти, че пожа Влажинска и за вода стоиш. Добре. Ето какво може да направите. На всеки герой вече може да направите, като цъкнете да видите героя. И може да видите неговото. Ето виждате, тук бях само трите тези. Вече може да видите и неговото скриваш. Покажи скриващото на Йорса. Цъкате го. Ма не само на Йорса, на всеки герой. И на мой даже може да видите. Ето, неговото скривалище. Ако някой се интересува моето какво е, то е съвсем нормално, няма нищо такова. Чакайте, че ти ми се скрили. Сега да излизат. Ето вижте как излизат. Добре, склад ми е пълен. Добре. Знаете ли какво? Трябва да таком. Помня това и почвам апдейта на базата. Така ще ги бием тук. Да не записвам. Защото така филмнах миналия клип, че най-бруталният филм. Добре, печелим супер лепило. Сорка, няма къде. Гадин. Маля, то колко много слава
1362 слава на това скриващото. Нас няма скриващо толкова много слава. Ма сега тикам. С хубавото на скриващото, че ви дава показатели. Пари, да, какви ги дърим към нас. Боли ма тиквата. Бати, нямаме ракия по джуките. Добре, почти сигурна победа. Дано да е така. Да, ще... Аре. И естествено... Да, пак побеждаваме. По-слаб от мене. Съм повече слава, добре. Мисля, че съм по-малко. Аз се чудех как си ги апгрейдне, викам. Тия как си апгрейднали така издържливостта да не викате показателите на героя, но не. Разбрах, че ето тук, ето това. Сега ще я покажа. Ако искате вие, ако вие не знаете как, ето цъкате тук. Чакайте. Ето това новото работен склад. Съхранявам 100% повече роботи. Ще заменя разрушението, атаката или... Окей. Добре, това, което искам да ви покажа. Ето, подобрител на робот... Ето. Подобрител на... Подобрител на бойни единици. Точно това е. И това е за опит. И работилница му си вземете. Тя произвежда подобрения. Ето, всъщност, ето това е. Подобрения за... Сега ще ви покажа. Дрехи. Да ви дадат повече показатели. За такива. За такова. Кръгче. Това кръгче. Пише свободен слот за подобрение. Сега ще го видите. Ето. Да. Туто е. Някакво показвам повече. Не казвам. Добре. То клип, който филмнах, за жалост, ще видите и битки тук. Дуели и лигата. Но за жалост съм толкова тъп, че съм забравил да пусна да снимам. Забравил съм да пусна записвачката да снимам. Окей, хора, това беше от мен. Надявам се да харесало. Ако е така, не изберете да харесате и се абонирате. Долу в линка ще има описание на Пента това. Той така му се казва канала. Точно е на този герой. Канала. Така че яки клипове. Ако искате ги вижте за какво стана въпрос. И чао!